Намери се смери. Три кокошки. Ела в нас. Много мъже. Интересни гости. И както казвам, спаси децата ми от терора на една отличничка от София. Ще го нещо вън. Да се намерим заедно. Намери се смери. Здравейте! Днес на гости ми е една вдъхновяваща жена, чийто почитател съм голям. Жена, която не спира да се учи цял живот, продължава да учи другите, вдъхновена и вдъхновяваща. За мен е удоволствие да ви представя Деси Бушнаков. Деси, здравей! Здравей! За мен наистина е голямо удоволствие, защото аз съм ти почитател от много години. Обичам да гледам видеята ти, чувството ти за хумор, което е ненадминато, сериозните анализи, които правиш. Ти си точно подражаваш на концепцията учене през целия живот. Това да се надграждаме и да се развиваме. Колко образование имаш? Един бакалавър, 2 магистра и един доктор, значи 4 официални дипломи. Неофициални още колко? Неофициални, както се смея, скоро някой беше пуснал, че вече в някои университети приемат оценките ти от Duolingo за сертификат за език. От Duolingo? Сериозно? Да, така че... И аз имам много хубави оценки. Ако това го приемат, 5 плюс 2, значи плюс още 7 сертификата за език. А кое е последното или в момента правиш ли нещо? В момента си довършвам португалския. Защото много обичаш фадо? Защото обичам фадо, обичам Португалия и този език винаги ми е звучал близко и винаги ме е плашал, защото ми е изглежда и трудно за учене, но като превъртях италианския, сега викам, дойде време и за португалски. Ти колко езика владееш? Френски, испански, английски, може би български, не съм сигурна. Разбирам руски, но не говоря, не обичам да говоря руски. Но когато ми се наложи, мога да чета, т.е. разбирам. Италиански B1, се оказа, че съм стигнала до B1 през Duolingo и сега съм на португалски. После не знам какво, защото някакси свършиха любимите ми езици. А защо хората трябва да учат езици? Какво дава знанието на много? Може да четеш свободно в оригинал? Аз ще кажа някаква тотална глупост, обаче за мен това е много важно. Аз започнах да уча английски, защото не разбирах какво пеят хората. Никога не съм искала да уча английски. Това е последният език, който ме е привличал. Но ми подариха, бях малка, една плоча на Елтън Джон. И отзад имаше всичките текстове. Той така хубаво пеше. Викам, добре, как може човек да слуша песените, не разбира какво се пее вътре. И си купих речник и почнах дума по дума, дума по дума и така лека по лека. И не знам, аз много обичам да мога да разбирам какво ми говорят хората. Това е голяма мотивация. Аз също съм почнала да уча английски, за да знам какво ми пеят. Защото така, когато не знаеш, импровизацията е много комична. Аз обичам да слушам и на иврит, като ми пеят, но не мисля, че ще мога да... Не се знае. Много сложно ми Идва нова изглежда. година, нов късмет. Добре, ти си преподавател в Нов български университет от много години. От 98. Така. Миналия век. От миналия век. Да, много е забавно, като казваме, че сме от миналия век. Имаш амбицията да развиеш департамента, да стане привлекателен за чужденците в България. Защо българските деца, младежи да изберат българския университет, а не този в чужбина? Има ли причина или е въпрос пак на усещане, на потребност, на покриване на тази потребност? Пред мен аз съм, така, как се казва, изключителен привърженик на мислите за образованието на Кен Робинсън. И смятам, че всеки човек трябва да намери своето място, където се чувства добре, за да учи. Няма едно място, на което е добре всички да учат. Мисля, такова няма, освен света. Тоест на този свят е добре всички да учат. Но има различни хора с различни потребности, различни места, на които тези хора могат да процъфтят. Пред очите ми виждам страхотни деца, които в нашия университет Нов български намират своето място и се променят, учат и постигат целите си. За други, може би, смяната на държавата е мотивация да направят нещо, но все
по-често се случва деца да се връщат. Аз в началото трудно разбирах това нещо, защото все пак съм от миналия век, когато навън винаги беше по-хубаво. В момента навсякъде е объркано, навсякъде е хаос. И може би има хора, за които да учат народния си език в държава, където познават културата на хората, е по-добрия вариант от това да отидеш някъде, където си сам, всички са объркани и ти с твоята объркваност добавяш обърканост и не става по-добрия вариант. На панаира на книгата си говорих с едно дете, което каза, тук що завърших и се връщам, не мога да седя повече там. Тоест там, навън, вече не е онова райско място, което беше в моето съзнание, когато аз бях на 18. Аз в момента, примерно, ако трябва да отида някъде, повярвайте ми, аз не знам къде искам да отида. Мисъл, да учиш, да живееш? Не, да живея. Аз, когато бях на 18, си казах, веднъж да стигна до Испания. Никога няма да се върна. Аз, често да ви кажа, като гледам какво става в Испания, не съм сигурна, че искам. Не искам и в Америка да отида в момента. Повярвайте ми, не. Много хора се върнаха от Канада. Така че в Германия е объркано, в Холандия е объркано, във Франция е хаос. Насякъде хората си имат проблемите, които и ние имаме. И някак си не е толкова по-подредено навън. Плюс това има нещо друго, което аз много късно разбрах, но може би пък това е моя път. Аз копах на много места по-малко. Копах в чужбина, копах като стюардеса, копах най-различни неща. И накрая, като се съпикясах на едно място, се оказа, че има едни хора, които са покопали по-голяма дупка от мен, просто защото са копали на едно място. И много често се оказва, че децата, които са почнали от тук, те в тези 4 години са били на стаж, запознали са се, натрупали. И им е много по-лесно, отколкото като... Така че всеки има неговия път. Това, което си мисля, че ние възрастните трябва просто да помогнем на всяко дете да намери най-правилния за него път, който е уникален и никога не е един и същ с това, ако щете дори на брата или на сестрата, на същия този човек. Съгласна съм. Ти имаш привилегията всяка година да се запознаваш с 19 годишни. Да общуваш. И това е всяка година. Има ли промяна в поколенията, в възгледите, в целите, мечтите на тези млади хора? Да, променят се, както и аз се променям, така и те се променят. Различни са, но нормално е. И това, което аз поне се научих, е да се доверявам на 19 годишните. Те някак си интуитивно усещат времето, защото то е тяхно. Аз, колкото и да се опитвам да съм близо до тях, моята интуиция е за едно друго време, което не си е отишло, но не е сега. Какво си крадеш в хубавия смисъл от тях, доверявайки им се? Това, което много ми се иска да мога да си открадна, но е трудно, защото човек, като е живял по-дълго, той не може да си изтрие мозъка. Голяма част от тях са... Светът е техен. Тоест аз като си помисля, че нещо ми трябва и го търся в физическите магазини около къщи. Имам нужда от време, за да ми щракне мозъка, че ако нещо ми трябва, то... Някъде в света го има. Някъде в света го има и аз просто мога да... Тоест тази представа, че света е едно цяло и аз не съм извън света, а съм в света. Ти спомена твоята голяма страст Кен Робинсън. Ти си превела колко? 4 от неговите книги. Те са, мисля, че общо 5. Елементът е тази книга, която всъщност ме запали мене много. Първо да ни кажеш какво е елемента за аудиторията и как тези млади всяка година 19-20 годишни намират ли по-бързо техния елемент? Вие помагате ли им? Но да започнем. Кой е Кен Робинс и какво е елементът? Кен Робинсън е роден в Ливърпул, в семейство с много деца. Родителите му са искали да бъде футболист, защото това осигурява добро бъдеще, ако успееш да станеш добър футболист. Но за нещастие се разболява от детски паралич. Във времена, в които не е имало ваксина за тази болест, остава
с физически увреждания на единия крак и кариерата на футболист приключва и той започва да се занимава с педагогика и с преподаване. По-късно става един от авторите на един много известен във Великобритания доклад, който е абсолютно за безплатно, може да се чете с разбиране, е добре да го четем, който се казва All Our Futures. И аз нарочно го казвам на английски, защото на български думата бъдеще не знам как е в множествено число. С който започва промяна в образователната система в Великобритания и за този негов принос към образователната система получава титлата сър. И си работи тихо, кротко и спокойно, там където никой не го знае, защото човек се занимава с образование, не става звезда. До момента, в който не го канят, изнесе една лекция на ТЕД, 2006 година, мисля, че е лекцията, която се казва "Училищата убиват креативността". И това до ден днешен е най-гледаната лекция на платформата TED.com. След толкова много години това продължава да е най-гледаната лекция. Това беше и моята първа среща с него. И пак, за да се върна на смелостта и представата на децата, на мен ми отне много време да се осмеля, да си помисля, че мога да се свържа с Кен Робинсън, да поискам авторски права и да издам книгата на български, въпреки че се занимавам с авторски права. Тоест, за мен, между големите хора, на тези, на които се възхищавам, и мен, има някаква дистанция. Така съм Уважение или така? Не, аз съм живяла във времена, в които как да си представя, че ще прекарам 8 часа с Карло Саура. Значи за мен Карло Саура е бил в друга галактика. Тоест, това е режисьора. Режисьора Карло Саура. Никога дори не съм се осмелявала да си представя, че той ще каже: "Те си благодаря за любовта, която изпитваш към моето творчество". Мисъл, това звездите са били, както се пее в онази песен на ФСБ, звезди, защото са високо. Днес звездите са част от нас, обаче аз продължавам моите звезди да са ми някакси звезди високо. И... извинявай, не беше ли точно Кен, който беше казал да мечтаеме нахално или мащабно? Не, той казва, че един от големите ни проблеми не е, че ни се сбъдват мечтите, че са прекалено скромни. Скромни, да. Тоест... Да, само че когато си възпитан да бъдеш скромен, че скромността краси човека, е много трудно, колкото и да се променя времето и ти да се променяш, да си промениш ценностната система. Това е едно от най-трудните неща, които се променят в един човек, ценностите, с които си отрасъл. Но ти все пак си се осмелила и си му писала. Да. И когато ти отговори? Бързо отговори и дойде това, което при аз няма да си простя, е, че се отлагах да отида да се срещна лично с него и накрая стана вече прекалено късно. Той почина, мисля, че 2020 година. Но елементът е, поне за мен, едно от четивата, които промени драстично моята представа за успех, за смисъл и, както казвам, спаси децата ми от терора на една отличничка от соца. Защото по време на социализма да не бъдеш отличник беше срам и позор за семейството, за майката и за всичко. Колкото и да съм свободолюбива, аз така съм възпитана. Тоест тази книга може да е и наръчник за родителя. Зависи колко дълбоко допуснеш. Аз пак казвам, нито едно нещо не може да направи нещо за някого, ако този някой не пожелае и не допусне това нещо. Аз просто до ден днешен, примерно като ми е тъжно или като се чуда защо трябва да ходя да преподавам, какъв смисъл в цялото това нещо, си пускам Кен Робинсън и след това вече знам защо отивам, защо трябва да го направя. И аз просто много обичах този човек и допуснах тази книга много дълбоко в мен. И си казах, окей, моето дете иска да танцува,
Майната и на математиката. Въпросът е колко родители могат да си кажат майната и на математиката. Кажи го на родителите на седмокласници. Ами, аз доста седмокласници съм спасила, като си говоря с родителите и да им обяснявам, че единственото нещо, което е фатално на този свят и от което връщане няма, е смъртта. Всичко друго е обратимо. Елепа някакво външно оценяване в 7 клас. Искаш ли да уточним какво е елементът точно и историите на какво има в тази книга, че така трансформира промени и дава едно разбиране за важните елементът, неща? според Кен Робинсън, е мястото, на което се среща това, което можеш като талант с това, което обичаш. И много хора казват, аз като имам талант, значи го обичам. Не е задължително. Ето, примерно, аз съм завършила гимназия с медал от Олимпиада по математика. Тоест, чисто обективно, явно математиката ми се е отдавала. Ама Не си аз не я обичам. по математика. Не я обичам. Мисъл, знам, че е важна, знам, че развива логическото мислене, знам, че я има в балета, в музиката, в графичния дизайн, в знам, че е навсякъде, знам, че без нея не може, но не е моята страст, не е това, което мога да седна, да правя и да забравя. Но, когато седна да превеждам книга, която обичам, изведнъж се оказва, че е 5 часа сутринта и аз изобщо не съм разбрала, че времето е минало. Тоест, твой елемент кой е? Къде се срещнаха това, което можеш и това, което обичаш? Много съм се чудила къде точно, но може би да помагам на хората да общуват по-добре. И това го обичаш? Обичам, да. И го можеш? Дали го мога, не знам, но обичам, уча се, влагам душата си в това и никога не ми тежи, когато го правя. В тази книга има истории на много успели световни личности. Аз се впечатлих много от това, че Пауло Коелю и тази хореографката на котките Джилиан Лин. Накратко, ако искаш да им разкажеш историите, защото това наистина, според мен, тази книга е наръчник на родители, защото Джулиан Лин е имала сега, което казват хиперактивни, в такъв спектър били, в не знам си какъв спектър, а всъщност се оказва съвсем друго. И Пауло Коелю, който пък, Аз ще започна обаче с най-смешното, пак да се върна на моето детство. Една от травмите от моето детство е, че не можех да имам прическа със сон. Да. Тоест, това е една такава, купичка, когато човек има права коса, може да се Аз съм била Дейси. Да. Само, че аз имах доста по-кадрава коса от тая, която е в момента. Всички бяха с тази прическа. Аз никакъв шанс. И то със сон просто ми късаше нервите, защото бях извън. Мисъл, в един период на тинейджерството е много тежко да си извън нормата. Тоест всички са така и ти изведнъж. И то не зависи, не е да си слаб или дебел и да можеш да отслабнеш. Не е да си нисък да сложиш токчета. По това време дори не можеше да си изправи човек косата. И в тази книга за първи път, ето пак, не съм се осмелила да си помисля, да потърся. Той нямаше къде, нямаше Google по това време. Че всъщност Сасон е Видал Сасон. Че това е един човек. Аз от книгата и от тебе разбрах, че това е човек, а не имена прическа. Така. Аз бях много шокирана. Той бил фризьор, нали така? От Видал Сасон, чиято майка отново е искала той да стане футболист. Не знам дали си спомняш историята, как го е пращала с една турбичка с обувките за футбол и екипа, а той е ходил да мете косата по фризьорските салони, защото това е била неговата мечта. Това, което ме шокира, примерно при Пауло Коелю, е нещо, което в момента, за съжаление, можем доста да видим. Прехвърляне на несбъднати мечти от родители върху деца. Родителите на Пауло Коелю са били доста известни адвокати, успели, с добра кантора, може би така, кантора. Практика. И са го подложили, мисля, че над 6 пъти на електрошокова терапия, за да избият от главата му идеята да стане писател. Безумие
Да, но ако се огледаме около нас, ще видим колко родители в желанието си да направят най-доброто за децата си, всъщност вкарват децата в едни коловози, които са на родителите и никой не спира да попита детето ти какво искаш да правиш. Най-доброто според кого обаче? Затова казвам, че елементът всъщност ми показа, че добрият родител е този, който слуша детето си. И това показва историята на хореографката Джилиан Лин, която всъщност е имала нужда да танцува. Тоест, това, което на мен ми се вижда безмислено, но доставя радост на моето дете, е правилното за моето дете. Пак казвам, не става въпрос детето ми да иска да скача от 18-ти етаж фри без парашут, но ако аз искам детето ми да учи математика, а детето ми иска да рисува, е хубаво да направя така, че детето ми да рисува и все пак да изкара поне оценка добър 4 по математика. А само да споделя кратката история на Лин, че тя е с хиперактивно дете, не стои в час, пречи и те пращат като деца с някакви специални потребности и когато отива на психолог всъщност, психолога оставя самичък и наблюдават с майката, тя почва да танцува и той казва, детето си е напълно наред, просто да иска да танцува. И сега всички се наслаждават на котките, на фантома на операта, благодарение на този психолог. Ето, той е усетил елемента къде е на това дете. Тебе, коя друга история от тази книга? Аз искам да поговорим за нея повече, за да може, ако някой не я чувал, пък съм сигурна, че има доста такива, да разберат, че то там наистина е като наръчник на родител, наръчник за... Не знам дали около тебе има, но все още има много пораснали деца, които още правят неща, които не им харесват, не ги искат и това, което искат, някак си е избутано, защото не е окей. На мен не толкова личните истории, защото всеки има някаква лична история. Да. Примерно, един му харесва повече една история, друга, поради лични причини. Това, което много силно ме впечатли е, че ако родители, учители, общество проявяваме толерантност към това, което хората искат и обичат да правят, всъщност ние ще имаме едно съвсем друго общество. Защото когато човек е намерил елемента си, той е спокоен. Вътрешното спокойствие прави хората по-здрави. И психически, и физически. Прави хората по-любезни, внимателни и емпатични към другите. И накрая ние всички започваме да живеем в едно малко по-различно общество. Когато хората около теб са намерили себе си. Това ми е най-силното послание от книгата, защото всъщност моята роля на възрастен е да помагам. И много често се случва така, окей, щом обичаш това. Работи това, което не обичаш, щом те храни, но намери часове от денонощието, в които да правиш това, което обичаш. Защото правенето на това, което обичаш, всъщност те зарежда с позитивна енергия, с доброта, с нормалност. И ако нямаме време да се зареждаме с нормалност, ние ставаме доста нетърпими за себе си и за хората около нас. И там помня, че имаше историята на един човек, който е продавач в магазин, но в свободното си време е един от най-добрите фотографи на сърф. Тоест, не е нужно елемента ти да ти е професията. Не всички са щастливи да могат да работят това, което обичат. Но всички би трябвало да намерим време за това, което ни прави, ни свързва с вътрешното ни аз, за да можем да се зареждаме с смисъл. В едно от интервютата преди години мисля, че беше споменала как никой не иска детето му да е фризьор. Ама нас някой ни постригва и всички ни е много важно фризьора ни да е добър и там си е постоянен. Както напоследък се забелязва, че изчезват занаятите. Вече няма заварчици, строгари, затвориха такива специализирани паралелки. Изведнъж всички станаха IT
и там нали, всички училища са с компютри и езици. Като тръгнеш обаче да строиш една сграда, ти трябва, всеки търси най-добрия майстор. Къде? Как? И се радвам за това много, че... майсторите сега са по-скъпо платени. Да, затова да намериш добрия строител, добрия заварчик, така че ако някой детето му иска да става такъв, моля ви се, оставете го да стане. Да не е поредния... Живеем във времена, в които някак си променихме смисъла на думата успех. Много често под успех се разбира квадратура на апартамент. Квартала е много важен, не забравяй. Добре, и квартала, мощност на автомобил, марка дрехи, да, тези неща може би са важни. Но успеха е да заспиваш с удовлетворение и да се събуждаш с желание да правиш наново нещо. И когато това не е добре и това го няма, хората имат психични проблеми, имат бърнаут и всякакви други неща. И на физическо ниво се отразява. Защото когато не си в унисон със себе си, той избива на някъде. В тази връзка ти си организатор на ТЕЦ платформата. Как започна това? Свързано ли е пак с твоята любов? Така ли? Защото това е една от най-вдъхновяващите платформи. Аз съм много влюбчив човек. Чудесно. И понеже съм се влюбила в мъжа, с когото искам да живея, влюбването премина към други неща. Тоест влюбвам се в идеи, в концепции, в някакви други работи. И когато чух училищата убиват креативността, просто не можех да си представя, че няма да съм част от това нещо. Тоест мира не ми даваше мисълта, че някъде се случва нещо, което аз толкова обичам и не мога да имам нищо общо с него. Това преди колко години се случва? 2007 станах доброволец, преводач на ТЕТ, защото това беше първата възможност, която да се докосна. След това, мисля, че 2009 се появи възможността за TEDx. И аз пак не се осмелих, защото съм възрастна. Не се осмелих да си представя, че и аз мога. Но за щастие едни млади български деца тогава, сега вече големи утвърдени имена в професията си, се осмелиха и направиха TEDxBG. Първото събитие. И аз това си казах, значи може. И тогава 2011 направих TEDxNBO, първия университетски TEDx формат в България. 2017 оставих TEDxNBO и започнах да правя TEDx София. И така се оказах замесена в цялата тази история, благодарение на тези прекрасни млади хора, които ми показаха, че освен да искаш, трябва и да се осмелиш да си го вземеш. Продължаваш с това, нали? Да. Защото ти имаш едни от най-гледаните лекции и най-впечатляващи. Хубаво е, защото казваш много смислени неща по един много различен, понякога смешно тъжен начин, но стигат там, където трябва. Надявам се, но да организираш такова събитие е интересно, защото трябва да търсиш хора. Аз много обичам да слушам истории на хора, след това да ги подредиш в една приказка цялото заедно. И в смисъл, това ме държи будна, държи ме на щрек и не ми позволява да се отпусна. Онова любопитство към света всеки ден още е в тебе. Да, и по време на COVID се сетих, че една реплика от най-любимата ми театрална постановка на българска сцена, това е В очакване на Котона, Леон Даниел с Йосиф Сърчеджиев и Ивайло Христов. Може би съм, като изключим режисьора и актьорите вътре, може би съм един от хората, които са гледали най-много тази постановка. Беше като такава пристрастяване. И там има една много хубава реплика на Владимир, който казва: никакво отпускане в малките неща. Това е много хубаво. И това много ме държеше по време на COVID. Така казвам, никакво отпускане в малките неща. Обличаш се, нищо, че си онлайн. Парфюмираш се, нищо, че си онлайн. Това беше много важно.
изправяш се и говориш все едно си в зала. Нищо, че си... Тези малки неща, които... и търсенето на хора може да изглежда малко, обаче ме държи, не ми дава да се отпусна. Непрекъснато си казвам, тая идея, аз вие той човек какво прави. И такова някакси... Сега се сещам пак, преди години беше казала, че когато мислиме и развиваме ума си, се подмладяваме и нямаме нужда от козметични... Не. Тоест, ти ще си вечно млада. Сега вечно млад никой не е. Това любопитство, аз също съм на тази концепция, че това любопитство към света, към хората, към новите неща. То пак е свързано с елемента. Значи, ако си намерил това, което обичаш, ти искаш да продължаваш да го правиш. И когато искаш да продължаваш да го правиш, ти трябва да учиш непрекъснато нови неща, защото света се развива. Дори в рисуването има нови техники, има таблети, има не знам какво, някакви... Ти трябва непрекъснато да учиш, за да можеш да правиш по най-добрия начин това, което обичаш. И това те държи млад. Или най-малкото жив, най-малкото със желание да живееш. За книгите искам да поговорим. Дневник на щастието. Значи на фестивала Свободата да бъдеш изнесох една лекция майната му на щастие. Аз бях на тази лекция. И оттам едни хора казаха, не сме я чули, дай пак, не сме я чули, дай пак, не сме я чули, дай пак. И тя се въртя, няколко пъти я направих. И след това някакви хора ми пишат, аз какво да направя, И казвам, не мога да отговарям на всички. И седнах и направих систематизирано едни простички неща, които поне на мен ми помагат. Идеята е всеки ден по 5 минути да отделяш за себе си и за това, което се е случило през деня. Много често казваме, ужасен ден. Добре е хубаво в този ужасен ден едно хубаво нещо. Да наблегнем на... Едно нещо, което със сигурност искаш да запомниш и едно нещо, което искаш да не повтаряш. И накрая, примерно, деня в едно изречение. И така всеки ден по 5 минути. И накрая, като го направиш това 365 дни, ще видиш колко много неща са се случили, колко хубави неща са се случили, защото животът ни така ни е научил, че ние се фокусираме върху лошото и върху липсите. И този дневник на щастието го така направих. се казва книгата. Да. И може да се намери на сайта на Рой, в книжарниците. Да, като идеята е да започнеш от месеца, в който решиш. Тоест не е нужно да е от 1 януари, може от 1 февруари. Много хора го правят и може би така аз бях подбутната да го направя от друга жена, която много обичам. Ето аз цяла плеяда от хора ще си направя списъка. Опра Уинфри. Да. Която всеки ден отделя по 5 минути върху това какво хубаво, какво научих, с какво станах по-силна днес. Защото всеки ден учим. Кое ти е по-любимо, да пишеш или да превеждаш? Много обичам да превеждам, особено автори, които обичам. Аз други не превеждам. Елементът? Обичам. И дори някой път ми се случва да не искам да преведа последните страници. Много е смешно, много е абсурдно, обаче като преведеш и последната страница и то вече не е твое. Мисля, някакси даваш го на редактора, след това става на другите хора и ти трябва да почне. И някой път ми е много трудно да скъсам. Отлагаш си удоволствието. Да. И аз така правя. Последните страници ги такива бавя, не пускам. Обаче трябва, като детето, трябва да го пуснеш да лети само. Сега да уточним, че ти не пишеш романи художествени, любовни. Ти пишеш и превеждаш по-специализирана литература, свързана с пиара, маркетинга. Написала съм 2 книжки с истории. Да. Но там ти гориш в пиара. Нали така? Да. В общи линии комуникацията. Да, аз от тебе разбрах, че пиара е добрата комуникация между
този, който предлага и този, който купува. Можем ли да дадем дефиниция? Кое е пиар, кое е реклама? Реклама е когато аз кажа, че книгата, която съм превела и предлагам на пазара, е добра. Тоест аз си хваля моето гарче. Това е рекламата. И както знаем, в повече случаи, накрая лястовичката си дава храната на нейното, нали? Не на моето. Когато обаче ти кажеш, че книгата ми е добра на твои приятели, защото по някаква причина си я прочела и ти е харесала, тогава вече говорим за пиар. А защо в началото за пиар се мислеше, секретарките бяха все едно пиарите? Аз ще ти уредя срещата, записване на срещи и правене на интервюта и в коя телевизия, кой къде да се появи, а не тази концепция. Някой да каже това, този, го поканете. Мога дълго научно да обясня, мога и кратко шеговито. В общи линии цялото нещо тръгна от превода. Ние преведохме Public Relations като връзки с обществеността. Българин обича да има връзки и знаем, че най-пряката връзка към шефа е секретарката. Тоест, ако искаш да влезеш при някого, не ти трябва той, трябва ти секретарката, защото тя може да те вкара. Нали? Това е в кръга на шегата. Но това доста често нещата, които не познаваме и не знаем в дълбочина, ние си ги обясняваме на повърхностно ниво. Смисления пиар има нужда от усилие от двете страни. Тоест, за да можем ние да се разбираме добре, не е достатъчно ти да искаш да се разбираме добре, трябва и аз да искам да се разбирам. Което означава, че трябва и аз и ти да се променим, за да може това разбирателство да продължи. Или иначе казано, добрият пиар е свързан с разбиране на средата, в която съм, адаптиране на мен към средата и обясняване на цялото това нещо на хората, които имат нужда от това, което правя и които са засегнати от моята работа. Или иначе казано, горе-долу под една или друга форма всички. Но без пиар няма как да стане и не е случайно, ако се върнем назад, не много назад, но айде 4 години, повечето хора казаха, основният проблем по време на COVID е комуникацията, основният проблем на политиците е комуникацията. Защо? Защото за да може една комуникация да е успешна, първото нещо, което се изисква е този, който говори, да се ползва с доверие. Тоест, когато ние нямаме доверие в институциите и се появи криза като COVID, те каквото и да ни кажат, окей, не ми пречиш, аз по принцип не ти вярвам. Mm-hmm. Тоест, не може да има добър пиар, когато няма доверие в хората, които говорят. Към днешна дата има ли вече професионални пиари? Да, има. Благодарение на вас, предполагам, които ги обучавате. И не само, но професионалният пиар може да помогне, доколкото може да помогне и най-добрият психолог. Всеки психолог ще ви каже, че когато отидеш дори при най-добрия психолог, той не може да направи за теб това, което ти не искаш да направиш за себе си. Добрият пиар може да даде съвет на базата на опита си, може да помогне, но организацията или човека са тези, които трябва да го направят. Аз не мога вместо клиента си да го направя. Това е добра новина, че доволна си. Има вече добри пиари. Да, има. Професионалисти. Ти самата имаш подкаст Бошлав. Бошлав ти е от почти вече колко? Доста години. 2019, 1 октомври. Да. Който не го е слушал, прекрасен. То е аудио Бошлав. А това не е Бошлав, е видео подкаст. Се е случва Дъжд на вятър. Дъжд на вятър, но с много така сериозни теми. Да. Любимата ми рубрика е превода от български на български. Сега само ще използвам как би превела от български на български. Всичко е пиар в България. А това му се вика с твоите камъни по твоята глава. С твоите камъни в твоята градинка. Добре. Всичко това какво? Нали, всичко е пиар.
Ако някой каже нещо, то си прави пиар, този си прави пиар, Това... самите известни така Това е неправилно използване на думата пиар като синоним на лъжа и празни приказки. Да. Тоест, ако трябва да използвам името на подкаста си, бих го превела като всичко е бошлав работа или празни приказки. Българският народ обаче е казал, че много думи трябва да похарчиш, ако искаш да продадеш нещо. И тези думи трябва да са си на мястото и да си тежат. Защото ако са празни приказки, може да продадеш нещо днес и утре хората няма да се върнат да го купят. А смисления труд означава аз да вляза, да купя, защото е по-евтино, има промоция или продавачката е много хубава, но това, което купя, така да отговаря на очакванията ми, че аз утре да се върна и да доведа приятел, който също да купи. Тогава вече може да завъртим колелото. В публичното пространство много хора използват думата пиар като лъжа, безмислено, неотговарящо на реалността, но пиар е точно обратното. Пиар е базиран на истината и отговаря на реалността, защото иначе не може да установи дълготрайни взаимоотношения. Тоест на базата на лъжа можем да имаме еднократна полза. 45 години имахме нещо базирано на лъжа, но дори и то свърши. А в световен план има ли някой, на който искаш да си му личен пиар? Стинг. На Стинг? Да. Защото Стинг. му харесваш музиката, харесваш го като човек, като мъж? Защото харесвам човека Стинг и музиката му е част от него. Много хора не могат да разберат, че дори в музиката, ако не си себе си, не става. Мадона е Мадона, защото никога не се е променила. Значи тя може да променя външния си вид. Визуално, да. Може да променя начина, по който заявява своя бунт към... Но тя винаги е била бунтар. И музиката й е така. Шоуто й е такова. Стинг има уникална лекция на тет. Ако не сте я слушали и гледали, чуйте я. Музиката му е толкова дълбока, колкото то. Фалша винаги излиза на... Истината винаги побеждава и си намира път. На лъжата краката са къси. И какво ще е първото? Ванили или какво беше? Мили ванили, да. Хубаво видяхме хит. Там беше, да. Не. Ако не си себе си, хората го разбират. В една театрална постановка, която Възкресия Вихарова направи и на която аз бях асистент-режисьор, има една много хубава реплика и каза, децата го усещат с кожата си. Аз мисля, че всеки човек усеща с кожата си лъжата. И фалша, да. Може да не го демонстрира, но лъжата винаги се усеща. И какво би направила за Стинг първото нещо, като негов пиар? Не знам. Бих си поговорила с него, за да разбера повече за него, за да мога да, как се казва, да разкажа на повече хора колко много смисъл има в музиката, която прави. Някакси той не е в ТикТок, не е в, не знам, нали, не е сред... Но неговата музика ще остане според мен, така както останаха Битълс. И Марина Абрамович бих работила с нея. Така. Да се върнем на... Нали? Аз сега така мога да си направя цял списък с те са диаметрално противоположни, нали? Не, според мен са доста еднакви. И двамата... Марина е много рискова. И двамата през изкуство искат да събудят усещанията на хората към света и към себе си. Така че според мен правят го по различен начин, но са много еднакви. Но за разлика, значи Стинг съм го слушала на живо на концерти, Марина съм я гледала на тет в Канада. А на живо? И на живо. В Канада си гледала? Аха. Така че поне съм била в една зала с тези двама. Си пожелавам ти това да се сбъдне. Гурута. Знаеш ли пък? Пуснахме го в Вселената. Но Марина Абрамович е завижда ми за дързостта. То не е смелост. Дързост е това. Такова малко лудост има в цялото нещо, но много ме харесва. Според мен не знам, много ми харесва. Да, провокативна е, много силни неща прави. Аз поне имам нужда от хора, които ме събуждат от време. Много е лесно да се
унесеш, това върви, дай ще го правя. И колкото и смешно да звучи, аз от време на време съм манекенка по душа. Но и Хорхе Букай бих работила с него. Може би заради испанския, може би заради една от любимите ми книги "Приказки за събуждане на възрастни и приспиване на деца", и заради последната случка, която имах, която просто, дето казвам, като човек върви на там, детко тегли сърцето, те се събират лудите, краставите мага. Последния сезон на подкаста ми Бош Лав, всеки епизод е посветен на приказка или приказки. И не знаех коя да е приказката за следващия епизод. Абсолютно вече приказки има в един момент, ти кажеш, няма да свърши тия 20 епизода от този сезон, защото вече не знам коя приказка да захвана. И връщайки се от едно интервю в Радио София, спирам в едно заведение, което е метър на метър, и вътре пълно с хора, които говорят на испански. И свихам, хора, откъде сте? Те викат от Гватемала. Какво правите от Гватемала в София, в това малко заведение? И седнах да си прикам с тях. Те викат на къде си? Казвам там. И ги помъкнах през Шишман, през Александър Невски. А ти станах с Крузлова? Да. И бла-бла. Аз не обичам да говоря на испански. И стигнахме до паметника на София. Оставям ги там и в момент, в който ги оставям, някакви хора на доста труден английски ме питат как да стигнат до не знам си къде. И аз казвам, вие откъде сте? Те като от Мексико. Какво става? Че хубаво. И айде с тях, такова, заведох ги докъдето бяха тръгнали и да се прибера към къщи и се спънах в някаква плочка. В центъра на София има блок къщи, плочки. Да, знаем ги. И в момент, в който си дигам главата преди да си я щупа, и срещу мен една книга, която се казва на испански в превод на български "Приказки за разказване". Тази книга не съм я чела, не знам коя е. Влизам, веднага си я купих и се оказа на книга на Хорхе Букай. Събрани 10 есета, грубо казано, негови, по вечните приказки, които всяко дете чете. Горе-долу същото, което аз правя в подкаста си. Казвам. Ето ги знаците. Ето ги знаците. Къде е Гватемала, къде е Мексико, къде е Хорхе Букай, и аз пребита почти. Така че може би Хорхе Букай е част от хората. И там в приказките мисля, че беше в приказките за събуждане. Има една много хубава приказка за щастието, в която един човек върви и стига до една поляна. Там има дървета, на която той търси сянка. Оказва се, че това са гробища. И той почва да чете по надгробните плочи и почва да реве, защото 1 година и 20 примерно месеца, 2 години и 3 месеца и той почва да реве. И го намира този, който отговаря за гробищата, и каза: "Господине, защо плачете?" Той каза: "Какво е станало тук? Пълно с деца умрели." Той каза: "Не, спокойно. Ние просто имаме традиция, когато човек се роди, му даваме една тетрадка и той в нея записва всички минути и мигове, в които е бил щастлив. И когато почине, ние ги събираме и ги слагаме..." Това е сумарното време. На надгробната плоча. Така че аз много бих искала да живея на място, на което на надгробните плочи ще бъде 70, 80, 90. И мисля, че ако намерим елемента си и се борим да останем в него, ще имаме такова място. Нали Кен Робинсън каза, че всъщност живота ни е тирето, че на надгробните плочи има дата на раждане, дата на смърт и едно тире по средата, което е целият ни живот. Т.е. търсиме тирето, пълниме тиренцето. Ами да, просто накрая човек трябва да може да си каже: ако имам шанс отново да живея, пак бих направил същите неща. И в тази логика, него вече го няма. Стив Джобс е човека, когото ужасно обичам и за когото бих работила, въпреки че имам приятели, които са работили с и за него и те казват, че е кошмарен. Аз съм готова да мина през този кошмар, само за да се докосна до този човек, който също е бил луд и имал дързостта да прави това, което смята, че трябва да направи. Нали казва, че гения винаги върви с доза лудост.
сега, дали е гений или не, много хора твърдят, че нищо не е измислил. За мен е измислил ужасно много неща от гледна точка на комуникация, което мене много ми харесва. Защото да, той не е измислил някакви неща, но за да се върнем на пиара и на комуникацията, има ужасно много хора, които имат страхотни идеи, но не ги казват по най-добрия начин на света, така че хората да ги разберат и да ги ползват. Така че ако гениалността на Стив Джобс е бил да ми каже какво да ползвам, за да се чувствам добре, аз му благодаря, защото го е направил по един страхотен начин и ме накара да се науча, че да презентираш не е просто да говориш глупости и че трябва да мислиш. Той е репетирал по 6 месеца своите представяния на нови продукти и мога да кажа от собствен опит, че ако някой ми се довери и работим дълго върху една презентация, за да може да я изчистим, в повече случаи тя е наистина добра. Просто не сме научени да отделяме време за едно от най-важните неща, как представяме това, което правим или продаваме. А то днес е много важно. То е важно. Понеже вървим към края на разговора, искам да те питам как калинките и ролерите са, каква част от живота са и откъде тръгва това с калинките и кога имаш време и имаш ли да караш ролери? Аз съм била на 3 години, когато са ме завели на зимната парзалка, за да се отърват от мене. Защото съм от малка съм не седящо на едно място същество. Имам такава забележка, върти се в час. Аз 18 години съм карала зимни кънки, съм била състезател. Професионален? Да. Така ли? По фигурно парзалене. И това си била? И честно да кажа, ако има нещо, за което съжалявам, е, че съм била малка по време, в което независимо от моята мечта да имам олимпийски медал по фигурно парзалене, това беше абсолютно извън възможностите по това време в социализма в България. Днес можеш да отидеш в друга държава, можеш да си намериш треньор. Не знам дали сте гледали това видео на това момченце от Латинска Америка, забравих от коя държава, което си е мечтало цял живот да е фигурист. Но в тази държава няма ледена парзалка и в един от моловете са направили една такава 2-3. И той ходил там да кара. И естествено, за да си направи реклама, един треньор казва, аз ще го тренирам безплатно. И го взима и почва да тренира. Той се премества в Щатите и става първия латиноамерикански фигурист от тази държава, който изобщо отива на световно с едно костюмче, което майка му ушила, защото няма. Нали? Цялата тази история, бедняка милионер, американската мечта. Може би можех да направя такова нещо, ако беше сега. По това време абсурд. И когато бях в Щатите, там попаднах на тези отворени парзалки, където си с ролери. Те сме гледали по филмите. И с един приятел карахме танцова двойка и с шапка събирахме. Така че ролерите са свобода и физически упражнения, които на мен ми доставят удоволствие. Така че карам. Когато децата бяха малки, карах с тях. Сега все някой студент ми се връзва и караме я зимни, я ролери кънки. А калинките 2004 мисля, че беше, когато трябваше да направим сайт на Roy Communication и Жустин Томс, която ми го правише, го е направил, нали, там целият неен екип са го направили и тя вика, всичко хубаво, ма много скучен. И аз викам, не знам какво да му сложим и слязох долу, имаше един магазин за шоколади на Линд и там в една купа имаше много калинки. И аз купих за всички калинки, като се качих горе, викам, никаква идея нямам, но нося шоколад, те казаха, калинки. Ето ги калинки. И тръгна, сложихме една калинка, която да се движи по сайта. И аз оттам почнах да събирам калинки и на хората им е много лесно да ми подаряват неща и където видят калинка, почват да носят и така имам доста калинки под всякакви форми.
такова за пръскане на цветя, за фащане на тенджери, Това всичко мишка, са калинки. калинка, чашка, калинка, обици калинка. Всичко калинка има. И ти носиш удоволствие. Червено е, което ми е любимият цвят. Калинката е малко такава, как се казва, чипато хвърчи. Има различни... И показва пътя към любовта. Нали казват калинки, отлети, да ми кажеш къде. Нещо ще се оженили, къде ще ми къщичката, нещо такова. Коя е твоята суперсила, Деси? Не знам, кадравостта. Кадравостта? Да, ама и преносно. И буквално и преносно. Сега тук имаме ни карти да видим коя богиня си. Днес. Или въобще. А трябва да се изтегля. Намисли си нещо. И чакай да видим сега. Ще падне ли или ти ще трябва да си... Падна. Ето ти. 2 са даш. 2. Можеш да ги прочетеш. Край и начало. Старото трябва да се изхвърли, за да се вземе, излезе новото. 3! 3! Ето да нахално да мечтаеш. Рене, там ли е? Мир. Не се тревожи, защото всичко се нарежда прекрасно. И Сарасвати, изкуството, изрази себе си чрез творчески занимания. Благодаря. Харесаха ти, нали? Да. Първата беше Кали, само да кажеш. Да, край и начало. Мисля, че прекрасен край имаме с добри послания. Много ти благодаря, Деси. И аз благодаря. Ми беше удоволствие, ми беше мечта. Намери се с Мери.